мотива ми е дългосрочната ни работа в годините с професор Кантарджиев и неговия професионализъм преди всичко. Тъй като последните дни аз съм възмутена, че оставиха всичките му качества на човек на науката, на професионалист, ги оставиха на заден план, за да вадат така наречените мръсни неща за него, които са абсолютно за мене не е истина. Професорът в моите очи е изключително добронамерен човек, признат учен на световна величина. Работили сме с него по доста проекти. Човек с главно че, който му пука за хората и за пациентите. Ние сме се събрали днес група граждани пред Министерството на здравеопазването, за да поискаме едно единствено нещо. Ние не искаме оставката на министъра, защото аз лично смятам, че човек, който се е позволил да посегне на един доказан експерт и професионалист като професор Кантарджиев, няма да намери доблест и така смелостта, мъжеството в себе си да си подаде оставката. Но настояваме министъра на здравеопазването да възстанови професор Кантарджиев като директор на Националния център по заразни и паразитни болести, защото никой не си прави илюзията, че пандемията е отминала, че така наречената война е свършила, а да уволняваш по време на война основния си генерал, който води армията, е меко казано неотговорно към българският народ и този човек, който е спасил хиляди български животи, не може по такъв позорен начин да бъде уволняван, само защото е навършил някаква възраст. Смятаме, че възрастта не е порок, напротив, възрастта може да бъде в голям плюс. Този човек е работил, професор Кантарджиев е работил над 30 години в областта на заразните болести. Има още какво да даде. Самите служители на Националния център са единни в искането си той да продължи да ги ръководи. И ние всички смели, отговорни български граждани, които сме притеснени от пандемията от коронавирус, държиме да продължи професор Кантарджиев да бъде начело на сред хората, които са начело на Националния оперативен щаб, за да може по-скоро да се преборим с тази пандемия. От утре сутринта минаваме към по-радикални протести. Всяка сутрин в 8:30 ще блокираме Министерството на здравеопазването и ще попречим на министъра да влезе в него за да работи, докато не бъдем приети и не бъдат изслушани нашите искания. То всъщност е едно единствено искане, което имаме, професор Кантарджиев да бъде възстановен на работа.